продължава. Кольо Колев и професор Михаил Константинов са тук при мен. Здравейте и добре дошли, господа. Здравейте. Добре заварили. Хайде аз да ви попитам как определяте и как наричате това, което наблюдаваме като политически престрелки между президента Румен Радев и Делян Пеевски, председателят на Движението за права и свободи на парламентарната група. Все още не е съпредседател. Доста такъв език интересен се използва. Мистър Кеш, господин Магницки и така нататък. И това се нарича остър политически сблъсък. Какво се крие за този сблъсък? Има ли някаква цел? Предишният ми гост, господин Станков, каза директен, мажоритарен сблъсък между две лица, които са с политически образи. И нищо чудно каза той, Делян Пеевски да се кандидатира за президент, на което аз се очудих. Защото до сега не се е говорило в тази посока. Чисто формално, господин Пеевски има параметрите да кандидатства за президент, така че това чисто теоретично съществува като хипотеза, но на този етап не би го обсъждал. Добре, господин Колев. Пеко казано е смешно да обсъждаме такава теза. Значи, господин Пеевски така да извърши чудеса, да върви по водата и да донеси торби с злато, нали, пак няма никакъв шанс да стане, да стане президент. Другият въпрос е, че разбира се, той непрекъснато се опитва да заема нови и нови властови позиции, в този смисъл да се пласира. И това е част от неговата атака. И той непрекъснато демонстрира, че най-първият евроатлантик все повече и повече налага усещането, че едва ли не той диктува нещата в Народното събрание. Сега вече и става виден борец срещу корупцията, което ме води на мисълта, че братските Съединени щати сериозно трябва да просмислят своите оценки, защото един такъв виден евроатлантик и борец срещу корупцията да бъде санкциониран по Магницки, някакси се безобрази, братя. Вижте нещо там направете. Професор? Аз поначало имам доста особено мнение за така наречения Магницки, защото това е един абсолютно извънсъдебен механизъм, който за политически натиск, де факт. Който се налага от анонимни чиновници и е извън всякаква нормална съдебна юрисдикция. Той има един аналог в Европа, което обаче е една харта за някакви намерения. И в общи дни решението за Европа, че Магницки не важи. Нито в Европа, нито в България. Той така е замислен. Нямаш право да ходиш в Съединените щати и съответно, ако си сложиш парите в американска банка, могат да ти ги приберат. Магницки. Но лошо тук е, че човек не може да се оправдае, ако падна с Магницки. А това противоречи на, примерно, на сърцевината на американската конституция, където казвам, че всеки има право на открит съдебен процес и там вече нека справедливостта да победи, така да се каже. Това нещо при Магницки го няма. Малко параметри в Магницки има около 200 души по света до сега попаднали. Повода за това е, че руснаците убиха в ареста един борец срещу руската корупция през 2009 година, в резултат на което през 2012 година американците приеха този закон, който непрекъснато го надграждат и все нови и нови порции хора отиват там. На мен лично обаче ми е смешно, когато Америка в момента се управлява от семейство Байден или негов представител, да се говори за корупция. Това ми е също доста неприлично. Но виждате, че всичко става. И хайде сега да дойдем у нас. И гледайки този сблъсък между Пеевски и Радев, пак ви питам какво намирате зад всички тези политически престрелки. Откриваме ли Румен Радев в посоката си на образ извън президентството на политически лидер или нещо друго? Господин Радев доста скоро трябва да реши точно какво ще прави. Защото ако остава да си доискара мандата, където му остават близо 3 години, нещата доста могат да се променят. От друга страна, не е имало до сега такъв случай президент да се откаже от мандата си, за да прави активна политика. А и българската практика показва, че колкото пъти бивш президент прави политика, тя е неуспешна.
При Желев беше така, при Петър Стоянов, дори при Георги Първанов. Те направиха мижеви опити за политиката, беше там успешно. Не знам. Но, вероятно, движението трети мач ще бъде регистрирано сега и лично аз смятам, ще стартира без прякото участие на президента. Тоест, той няма да остави президентския пост и да отиде да го глави на този етап. Ще има друг лидер, който на практика ще бъде подкрепен. Ще му топли местото. Да. И другото, да гледаме какво става по света. Ще се появят ли обаче, ще се появи ли обаче този политически субект за евроизборите или според вас няма достатъчно време? Това и те не знаят още какво ще правят. Добре, господин Кор. За време има. Значи би могло да се появи, има достатъчно време за стане. Друг е въпросът дали са решили да го направят. И от една страна господин Костанев е абсолютно прав. Нали, трябва да се реши скоро, защото ако не се... Има огромен потенциал в Радев в това отношение в своето вчерашно интервю. Абсолютно прав. Нали, има естествена ниша, която просто търси политическия субект към който да отиде. Но ако се изчака европейските избори, не се заяви нов политически субект, то тогава аз мисля, че нещата на по-нататъка няма да работят в полза на така наречена пропрезидентска партия. Така, просто нещата полека-лека на брания потенциал, като че ли ми се струва поне, ще намалее. Така че развръзката просто предстои да се види. Да, както казах, има огромен протест, основно протестен потенциал. Търсенето на политическа алтернатива на управлението на тройната сглобка. И едновременно с това хората обаче все още не виждат политическия субект, който да обедини това напрежение, недоволство. И затова казвам, че сега му е времето. Ако се изпусне този момент, вече ще трябва сигурно да се чака доста повече време и да се търсят някакви други форми. Професор, вие казвате да... От друга страна, в момента е изключително бурно е така нареченото международно положение. Това няма ли да спомогне за обиране на един вод? Естествено, българите в момента се ослушва първо какво ще стане в Украина. Там в общи линии българите знаят какво ще стане и ние знаем, но още не е станало. Другата гореща точка, която е от няколко дни, това е все пак сблъсъка Тексас с федералните власти и половината американски щати срещу другата половина. Това за последен път се е случило през 1860 година. През 1861 година избухва гражданската война. Не казвам, че така ще стане сега, разбира се, но е опасни аналогии витаят във въздуха и всеки момент може да избухне конфликта в Тайван. И това са пет, като добавите палестинския конфликт, това са пет много горещи точки, от които зависи много. Така че нашите проблеми остават на заден план и българинът, според мен, абсолютно правилно се спрял и чака да види какво ще стане. Той си знае какво ще стане, но чака да стане. И това е от гледна точка на оцеляването е правилна стратегия. Казвате ли тогава, че има достатъчно предпоставки, за да има заряд този президентски проект? Политически. Да, както вече казах, има достатъчно заряд. И само като пример ще ви кажа. Нали, питаш, каква е оценката ви за управлението на ППДБ и ГЕРБ? И с глобка. 3,1 по 6-степенната скала. 3,1 е 3+, по-малко дори от 3+. И това е безпрецедентно. Аз никога за всички тези 30 години, откакто работя и правя такива изследвания, такава оценка не съм виждал. А друга алтернатива има ли? И това е огромната маса от хората ръмжат недоволно и така нататък, драскат с нокти, псуват. Нали, как щете и за Украина, и за оръжията, и за еврозоната, и всички тези неща, които малко или много им пробутват, без те да са съгласни с тях. Но все още, как вие питате, алтернатива, но все още не виждат политическата алтернатива. Към момента те са пръснати
нали, един казва Възраждане, друг казва Левица, трети казва ИТН и така нататък. Но все още гласовете са разпилени. А пък потенциалът на протестния потенциал е огромен. Така че това ще се случи. Може би още малко ще вдигне Възраждане, но те горе-долу се видят, че имат талан, който ще го достигнат. Но този протест, който събира Възраждане, е траен. Той не е такъв конюнктурен. Той ще остане. Но няма много да се вдигне. И това повечето умни хора в България го знаят. А и Радев така, откъде може да вземе, ако влезем наистина в хипотезата с негов политически проект, макар и да не го оглавява той? Този проект какво може да вземе и откъде? От всички. От всички и от тези, всички. И от тези, които са извън политиката. Ми само ще ви кажа. Тия 60%, които са извън. Да, основно огромната маса от обезверени хора, които казват, като ги гледам, тези синца са маскари и чака нещо ново човекът. И това са голяма част от избирателите, които той може да привлече. Но това е от всички партии. Той ще вземе и от ГЕРБ, и от бившите избиратели на ППДБ. Всичко това нещо просто ще се излее в надеждата за откриването на новия, така, ако не е месия, то така порядъчната алтернатива на това, което наблюдаваме в момента. А има ли застрашени? Например, БСП, Левицата, Възраждане, ако щете в някакъв смисъл, застрашени от губене на повече избиратели, които да се пренасочат към... Винаги, когато идва един нов, той застрашава всички. Кой ще бъде най-уязвим? Аз обаче мисля, че има и друг момент, който не е ясен и който новите не са решили. Ако приемем, че Радев не иска да се връща, т.е. не иска сега да взима властта, иска да си изкара мандата, въпросът е кого ще постави начало на проекта 3 март, който да топи стола, както се това казва. Това е един от въпросите ми, който щях да ви задам. Не съм убедена и сигурна обаче доколко може да влезем в спекулации, дали бихте се наели с спекулативни. Не, просто казвам, че е много интересно. Аз няма да гадая. Не. Но имате ли в главата си такива хора, които на пръв поглед виждате като възможни лидери? Да кажем, че ги имам само в главата си. В главата си, да, обаче ги нямам на езика си. Няма да влезете в... Спекулативно. Да. Би било чиста спекулация да се прави това в момента. Замислих се за българския възход, между другото, и за Стефан Янев, дали пък той може да оглави този проект или в случая Румен Радев би се водил от факта, че българския възход в момента не е част от парламента. Вижте, българския възход опитаха това, което можеха и сега, откровено казано, не бяха особено успешни, а пък българина не обича да вижда втори път, че някой се пробва на същия терен. Значи не бих заложил на български възход. А защо сега? Защо за политически проект на президента Румен Радев се говори много отдавна, трябва да кажем. Сега обаче някак назрява картината. Вижте, като сложите тенджерата, нали, и под налягане слагате капака и така нататък, и тя начало е тиха и кротка. Нали, нищо особено не се случва, нали, докато в момент почва да... И ако продължи още малко да седи по-нататък, вече почва да избива съвсем. Така че просто му е дошло времето. Защо точно сега? Аз вече ви казах, безпрецедентна ниска оценка на управлението. При това огромно недоволство. При това забележете, че това управление не прави кой най-какви груби грешки в момента. То по-скоро нищо не прави. Стратегически решава оперативни проблеми. Не? Това е. Да, и едновременно с... Това не им стига вече. Но едновременно с това влиза в дисонанс с обществени очаквания, обществени настроения, както и по отношение на еврозоната, така и по отношение на войната в Украина, отношенията с Русия. И всичките тези неща, нали, от една или друга посока подяждат. Де факто, нали, отношението към управление. И сега му е дошло времето. Затова казах, именно това е големия потенциал, за който говорих. Огромното обществено недоволство, нетърпимост към това управление. И отива, нали?
Явявате се Делян Пеевски и почва... Изглежда спокойно, между другото, в момента по отношение на общественото. Ама вижте, знаете ли колко това, спокойно... Това вероятно го виждате вие във вашето изглеждане, колко... ме изглежда спокойно. Да, беше много спокойно. Няма протести. Беше много спокойно едно време, ако си спомняте, когато една нещастна жена уби детето си в Южния парк. И следващия момент просто избухна взрив. Тоест, вие казвате, просто за, половин, на... за един час се събра огромна маса. Събрал огромна маса, която ще оставка без клетото управление да има никаква вина в случая. Правилно ли ви разбрах? На ръба сме, за да се взриви обществото и да излезе на улицата. До голяма степен, да. Точно така. И едновременно с това, нали, същото това общество, като един допълнителен клапан, има това, за което Мишо Константинов говори. А именно положението в постав Украина, постав Европа, какво става в Съединените щати, какво става в Палестина, Червено море и всички тези неща, които казват от друга страна, трябва в това бурно, водовъртежно, турбулентно време да бъдем много предпазливи. Какво правим? И да довършим тая тема с външния апокалипсис. Има още един страхотен конфликт, със страхотен потенциал, за който в момента не се говори в момента. Особено това е конфликта Пакистан и Индия за водата. В момента хидротехническите съоръжения са предпуск в Индия, които направиха по-големите реки, които идват в Хималаите, които ще решат Пакистан от вода. Какъв може да отзвук? Отзвук може да бъде ядрена война. Ядрена война. Директно. Другото е умираш от жажда. Надявам се да не стигаме до такива сценарии. Да. Но това е света, в който живеем, за съжаление. Благодаря ви, господа. Благодаря ви за това, че бяхте тук. Уважаеми зрители, поглеждаме към темите, които предстоят до 12.